Ваше превъзходителство, кога очаквате да бъдат финализирани преговорите за военните съоръжения? Мисля, че споразумението, за което преговаряме с българското правителство, ще бъде финализирано, когато и ние, и българите обсъдим всички теми, отговорим на всички въпроси, когато разгледаме всички възможности, които трябва да бъдат разгледани. Очакваме визита на държавния секретар на Съединените американски щати Кондолиза Райс в края на април във връзка с среща на НАТО. Надявам се, че до тогава ще сме обсъдили всичко и тя вероятно ще може да подпише договора с българските власти. Кои са местата в България, където ще бъдат разположени военните съоръжения? Тези бази вече съществуват. Това са базата Ново село, която е тренировъчен полигон, и базата Безмер, която е военновъздушна база. С българските власти ние обсъждаме условията, при които американските сили ще имат достъп до тези български бази. Това са двете бази, за които преговаряме активно. Колко души от американска страна ще работят в България и за какъв период от време? Тези бази ще бъдат на ротационен принцип. Американските сили, които дойдат тук, ще стоят точно определено време, главно за да провеждат учения и после ще бъдат пренесени в друга част на света, те няма да бъдат базирани за постоянно в Съединените щати. Що се отнася до това какви учения ще ръководим тук, в България, аз не очаквам повече от 2500-3000 души численост максимално. В повечето случаи числото ще е малко под това, около 1000 или дори под 1000, и те ще стоят до края на тренировките, които провеждат и после ще си тръгват. Ваше превъзходителство, какви са икономическите и политическите ползи за двете страни? Съединените щати имат много глобални отговорности за сигурността по света и ние мислим, че е важно да може да преместваме нашите сили максимално прозрачно и ефективно. Например, ние сме сериозно ангажирани в операцията на НАТО в Афганистан, която помага на Афганистан да се стабилизира. Също така сме силно ангажирани в Ирак и България ни помага за това. Да имаш сили, които имат достъп до различни бази по света, е голяма ценност. Мисля, че това е голяма ценност за световната стабилност. Аз мисля, че за България ползата от гледна точка на сигурността е, че българските сили ще могат да тренират заедно с американските. От икономическа гледна точка, регионите, които се намират около базите, които американските сили използват, Ново село и Безмер, ще имат полза. Аз обаче не мога да характеризирам това като голям икономически взрив, защото, както казах, числеността на американските сили ще бъде относително малка. Ще повишат ли обикновените хора жизнения си стандарт в районите на съоръженията? Аз мисля, че ще има подобрение. Много от нещата, които ние планираме в смисъл на подобряване на инфраструктурата, по необходимост няма да е само на територия на базата, а ще включва мостове и пътища, които водят до българските бази. Ние много се надяваме, че обикновените хора ще имат някакви материални ползи, поради факта, че присъствието на американските военни ще доведе до развитие на инфраструктурата. Смятате ли, че областите, където са разположени съоръженията, ще имат полза от взаимното сътрудничество? Първо, помнете, че това не са американски бази, а български. На тях ще има български флаг. Командир на тези бази ще бъде български генерал, а не американски. Но практиката на използване от американските сили на военни съоръжения в Европа през последните 15 години ни показа ценността от развитието на близки отношения с хората от заобикалящите райони и в много случаи американските войници се занимават с проекти на доброволна основа и отделят от своето време, за да помагат. От собствен опит знам, че американските войници са помагали за възстановяването на училища, дарявали са екипировка на сиропиталища и очаквам това да се случи и тук.
Ние искаме да бъдем добри съседи и добри гости в България. Благодаря ви за интервюто. Много приятно беше.